Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене Юри и нашата информационна рубрика Време напред. И така, бързата новина от вътрешнията ни ефир е, че имаме информация, както знаете, че утре ще се върне третия опит за мандат и отиваме на предсрочни избори, което е много хубаво за българската демокрация. В крайна сметка, демокрацията е това, което народа решава. Отиваме отново на цикъл от избори. Другата новина е, че нашата боксьорка не ме послуша и в общи линии отиде и се изложи. Сега, след те набият, каквото и да говориш, каквото и да струваш, каквито и знаци да правиш, оставаш в, как да кажа, оставаш като битото в чарче, което абсолютно за нищо не става и от знак на на безпомощност почваш да правиш цирка джилъци. По-мъжкото беше като постъпка, хайде не по-мъжкото, по-истинското като постъпка. Мисля, че вече хората на Олимпийските игри са озряли за тази идея. Щеше да бъде преди двубоя символично да сложи ръкавица. Но нашата състезателка, а и нашата федерация няма тази смелост, тъй като за тях борбата е лична, което ги разбирам от друга страна, отколкото за цялият женски спорт и за цялата женственост. Затова си заслужават съдбата и да ги пердашат, както се казва. След като нямаш морал и ценност на система да устоиш и да загубиш било то и бъдещето си, само и само за да устоиш ценност и да станеш символ, получава се другото, ставаш поредната клечка, която я изгаря. В общи линии с това приключваме темата, които са така не много важни. От тук обаче отиваме на следващите важни материали. С оглед на това, че руската армия изключително успешно продължава да взима територия и буквално в едни от най-тежките райони тя да генерира успех, с оглед на тези действия трябва да разберете едно от нашето, драги зрители, и новобранците, особено които не са към нашия канал. Аз изключително много се радвам, че старите зрители, които са старите бойци, които ме следят, вече не се връзват на глупостите на Ципсо. Много голяма част от коментарите също са в тази тема от старите бойци, за които ви казвам браво, сила сме. Ние не се връзваме на Ципсо. Новобранците, спрете да се връзвате на Ципсо. Сега има двама-трима, които са с ментални проблеми в канала, нормално е. Но повечето от вас трябва да промените едно единствено нещо. С оглед на големите загуби, които в момента генерира Украина, голямото напрежение, което вече започва да се създава вътре в Украина, липсата на отслабваща помощ от страна на великите сили, в кавички, начина по който Америка се търси да си изтрие ръцете, задаващия си конфликт в Израел и всички тези неща, Ципсо се опитва да намери някакви перемоги, както те се казват, или радости, както аз обичам да казвам. Един тип от тези перемоги ще ви направя свидетели. Много ме питате, щомто не го коментирам, значи не е значимо събитие. Това трябва да го знаете. Сега, иначе ние ще се върнем и ще го коментирам заради по-голямата част. Морозовск, това е летището, което Весло твърди, че е ударило самолет и бомбардировач. Сега, това е снимката на Морозовск преди удара от сателита горе до QR-кода в другата страна, в тази страна, където ме дигната ръката, само че в горната част на летището. QR-кода е, вижте сега, пускаме клипа, оп, виждате къде е бил пожара и къде е, сега ще, оп, ето го, ГСМ-а. ГСМ-а или не мога да кажа, така си го кръстих, така ми дойде. Това малкото правоъгълниче, оп, ударено е. Сега, това е поражението, което е нанесено. Тоест, видно е, че нито по полосата са ударили, нито по стоянките на самолетите е нанесен удар. Още по-малко, няма нанесени удари нито с по стратегически бомбардировачи, нито по каквито и да е самолети. Само ще ви кажа, летището Морозовск е летище за подскок на фронтовата авиация. Тоест, обикновено там самолети, които в рамките на час-час и нещо ще изпълняват мисия, идват, подкачат и изчезват. След малко ще го обсъдим това нещо на картата и за F-16, тъй като днес се дига и много голяма върволевица. Тоест,
Удара, виждате, е с високо-ниска ефективност, високо-ниска, изключително голяма неефективност от страна на украинските сили. Те са ударили някакво хранилище на нещо си. Може сега да е за боезапаси, може да е за гориво, може да е... Ние нямаме на представа какво е ударено. Не е ударено някакво хранилище, което отстрани в писта, което това не е. Всеки, който е организиран, организирал такива неща, знае, че там някъде на пистата в края не се пазат важните неща. Важните неща обикновено се пазат в хангари под земята, бункери, букси. Другото, което е пазат са тези оръжията, които ти трябват за подскока, те не са горе там някъде, а те седат долу до самолетите, за да може бързо самолета да дойде, да ги закачи и да избяга по целите си. Така че това е първата ми перемога, която опитват да втълпат украинците, че са направили някаква успешна атака. Другото, което е също така стратегическата авиация, когато ви кажат ударено летище на стратегическата авиация. Да, стратегическата авиация също използва в локален конфликт летища за подскоци. Те няма какво да правят на тези летища, ако не искат нещо оперативно, просто да бъдат обслужени и да продължат по задачите си във военно време. Така че в общи линии, точка по въпроса, поредният опит за създаване на успешна гледка, което означава абсолютно нищо такова, някакъв пожар, ударили са някакви складове някъде горе в края на летището и деца казват, е мога някой да е минал и с дрон от малък дрон отвънка от оградата да ги оцели тези неща, никой не е застрахован. В общи линии това, което можем да кажем. Следващата голяма перемога, която трябва да разбереме и да я, как да кажа, да я приключиме, това е Севастопол, док номер 13. Сега, за голяма част от вас, новобранците, не е известен док номер 13, но подводницата Ростов на Дон, която казва, че украинците са потопили, това е подводницата Ростов на Дон, която беше потопена миналата година. Така, през 2023 година, ако си върнете назад, бяха изстреляни, беше ударен док номер 13, където се извършваше ремонт на тази подводница Ростов на Дон. Тогава румънците, тогава украинците казаха, че са потопили подводница. Оказа се, че подводницата е била качена в ремонтен, док и се извършвал ремонт на обшивката, външната обшивка, тъй като е много важна за самозаглушаване. Когато е паднала ракетата, ракетата е предизвикала пожар, предизвика пожар, тези по-старите зрители го знаят това нещо, които бяха с мен миналата година. Ракетата предизвика пожар, значи някъде около преди една година беше този удар. Предизвика пожар, пожара беше подпалил отстрани подводницата и беше доста демиджи. Тогава много радости, много такова, тогава ние го обсъдихме това нещо и казахме, че Руското министерство на отбраната е казал, че подводницата подлежи на ремонт и ще продължат да и се извършват ремонтните дейности и ще се постараят в 25-та година да я върнат на строй. Така казаха руснаците. С днескаща дата отново удрят подводницата Ростов на Дон и те не удрят подводницата, отново удрят ремонтния док, където е подводницата Ростов на Дон. Сега, какво да ви кажа? Или има човек, който работи в фабрика док номер 13, където се намира тази подводница, работи човек, който дава данни на украинска страна, или абе, в ФСБ-то ще се оправят. Но нека украинците весело да се определят. И 23-та година ли потопиха подводницата? Или тази година я потопиха? И да кажат кога са излъгали. Дали излъгаха през 23-та година, че са потопили подводницата? Или лъжат сега, че са потопили подводницата? Или да кажат истината, че правят изключително неефективни удари, с които ако човек мисли реално, не може два пъти да потопиш едно и също нещо. То или е потопено, или не е потопено. Може и до година пък да станат за трети път. Така че, пак отивам и казвам, не се връзвайте на глупостите, които говори Ципсо. Всичко друго е пунтамара. Ние сме го доказвали в много клипове, че тяхните, така да кажем, бойки клипове са изключително сглобки от различни кадри в различни периоди, демонстриращи нищо.
Така че и вие не се хващайте на това нещо. И с оглед на цялата тази агитационна машина, която в момента първо успешна авиация, после свалени са 34-ки, свалиха 300 и колко бройки. Между другото, не знам, аз съм го казал много пъти, украинците бяха официално казах, че Су-34 така ги бяха подпукали по едно време, че бяха свалили 300 и няколко бройки и се оказа, че с 6 бройки са свалили повече, отколкото руснаците са заприходили към на тяхното министерство. И от тогава се спря. От тогава, както виждате, глупостите как свалят по много Су-34 всеки ден по 3-4 бройки, спряха. Така че и това е също трябва да ви свети. Су-34 не е виждано да бъде свалено от сайтовете на Министерството на противовъздушната отбрана на ПВО-то, от поне вече аз не съм виждал от поне половин година. Но от тук отиваме към следващото голямо събитие, което днеска беше шумно рекламирано. Започваме с автентични кадри от небето над Одеса. Тези, които са част от телеграм канала ми, станаха свидетели още по времето на първите опубликуване. Вижда се ясно F-16 в небето над Одеса. Сега, аз като един така авиационен щях да кажа експерт-анализатор, но любител, тежък любител на авиацията, веднага ми направи впечатление, че под крилата на F-16, сега тук в момента няма как да ви го покажа, но на клипа се вижда ясно на тази снимчица, са подкачени две баки с резервуари. Това, което можем да кажем е, тази снимка не трябваше да е тук. Вече това, което можеш да кажем е, че баките за резервуари служат, когато самолетите правят изключително дълги полети. И отиваме на следващият клип. Следващият клип, който идва, скъпи приятели, е официалният клип от анонса на Зеленски. Изключително силно рекламен клип. Виждате F-16. Прилитат някъде над някаква авиобаза. Установка Patriot. Виждате разгърната. Нали? Смисъл, в най-добрия сценарий на Холивуд, ето вижте, помагат и тук някакви векота са станции. Тоест демонстрация. Сега Sidewinder и AM9 Sidewinder. Това е снимка, нали, тук ще видите Амрам, ракетата AIM-120 Амрам. Виждате F-16, бойци, знамена, тържествена церемония и бакта под крилата. Виждате двете баки под крилете, самолетите са прикрити. После се слагат. Сега, това може да е направено в Польша. Сега, много специфично място е това крило, този кадър, който издава много голяма част от информацията с въоръжение и с някои други подробности. Пилота, ето го F-16, пак рекламна снимка към клипа. Ето го F-16 пак. Това, което можем да кажем е, наистина, Зеленски се опитва всячески да повдигне духа на неговата армия. Ето го това крило и ето тук, сега ще спра този кадър, за да ви обърна внимание на тази светеща точица. Продължаваме на нея, виждат се Амрам и Sidewinder, F-16 ролира и излита в небето на Украина. В общи линии рекламен ролик нещо като мото, ето ние сме, вече имаме F-16. Аз обаче ще се върна на снимките и ще покажа тази снимка и ще продължим да говорим. Много важна е тази снимка, която е изключително важна. И така, защо? Защото тук виждаме типичното въоръжение на F-16 и ние започваме да философстваме. Това, което е оградено в червено, скъпи приятели, е сензор. Сензор, който F-16 получава допълнително. Значи под крилото се вижда AIM-9 Sidewinder и AIM-122 Amram, т.е. ракети за близък и за далечен. На F-16 тази 120 се равнява далечен въздушен бой и близък въздушен бой. И това нещо, което се вижда отдолу, което ви казах с лазърчето, червеното, е така наречено PDS+. Това е сензор, скъпи приятели, който трябва, който е доработка, то е относително съвременно оръжие и това е нещото, което казва, когато руските, съвременната ракета, руската R-73, започва нейната глава започва да облъчва F-16.
което означава, че наистина F-16 в случая са се постарали да бъде, ако не виждаш надалеко, то F-16 да знае, че го бият в общи линии, така да ви го кажа. С тези подкрилни баки F-16 най-вероятно ще бъде използвано като самолет, който ще извършва атаки от, на принципа ще идат, моето лично мнение и на много специалисти, че F-16 ще бъде базирано я в Румъния, я в Словакия и там тези държави, не знам, Унгария, но в Румъния, в Полша със сигурност може да бъде базирано. Оттам с тези подкрилни баки да прави прилитещи полети до Украина, до западните летища на Украина, там да бъде прехвърляно, да бъде прикачано въоръжението му и оттам на бръснеш полет може да стига до друго летище, с другия бръснеш полет да отива да се дозарежда и след като се дозареди да иди да стреля. Сега, те казват, че основно F-16 ще бъде ползвано с тези ракети за сваляне на дронове и като ПВО самолет. Неговата функция, ако го ползват по този начин, има вероятност, наистина, дори и да не ходи в Украина, той да патрулира по границата на Полша, да кажем, примерно до Румъния, да стреля. Може ли F-16 да иди незабележимо до Одеса? Да, може да иди. Как може да иди? Ами, много просто, две подкрилни баки от Румъния, минава в небето над Молдова, лети ниско над земята, прави си така наречения бръснеш полет, лети ниско над земята, стига до Одеса, прави едно кръгче над Одеса, завива си и си заминава. Ако руснаците нямат във въздуха прехващач на момента, няма да могат да разберат F-16, че е там. За какво става? Значи, всеки, който се е занимава с авиация, ако пилота дори сте изключи радиоелектронното си оборудване и така се каже, лети в тишина, изобщо няма да го усетят руснаците, тъй като все пак той ще бъде скрит зад хоризонт. Руските части са на доста далеко отдалечено от Херсон. Украинските пилоти спокойно могат да си правят бръснеш полет ниско над земята, нито ще има проблем, нито нищо, с две баки спокойно може да го прави този полет и да не се притесняват пилотите като такива. Руснаците трябва да имат алакс във въздуха, той алакс може да дежури в съвсем различна посока, да кажем примерно трябва да имат ракети, ракетни установки готови, които са такива, примерно като S-400, S-300, ПМ-то, те по-последните модификации. В общи линии това им е нужно, но най-добре се е да си има прихващач дигнат във въздуха. Нямат ли го това нещо, със сигурност украинците могат да се прокраднат под радиооблъчването на статичните станции. Така че, виждате, Украина успява за сега да демонстрира поредната, така да кажем, успех. Изключително силно действие трябва да се подейства бързо за морала на войниците, които с оглед на случващите се неща от фронтовата линия, нещата стават изключително зле за Украина на този етап. Хайде, не е изключително зле, но стават тежки. И така, отиваме на нашото си покровско направление, където продължават динамични действия от страна на руската армия и виждате, падат лесополоса след лесополоса. И не случайно на много специалисти им прави силно впечатление, че руснаците са дигнали темпото. Виждате, ако доскоро говорихме дали руснаците ще решат да штурмуват Иванивка, вече са взели половината, вече са го взели половината село. Също така, виждате, тук горе оплътниха, вчера ви казах, че тук по лесополосите са тръгнали атаки и че ще оплътнат зоната. Отиваме малко по-на юг. Виждате, Сергиевка, вътре вече са навлезли, взели са си лесополосите около селото. Сега в момента очакваме апдейта, аз съм абсолютно убеден, че с днескашна дата ще са още по-близко до самото село, ако не е и паднало, но нямаше информация, че е паднало последно. Тук лесополосите, които подрязват този укреп район, който буквално преди дни ви говорих, че е много важно украинците да удържат този път. Вече не могат да го удържат. Опитаха се тук да направят контратака, руснаците ги фанаха в крачка. Разбиха, не беше голямо подразделението, направи ми силно впечатление, че танка работеше доста далеко
Унищожиха го руснаците, след това унищожиха и бронираната група, там едно бронетранспортьорче, М113, унищожиха го, личният състав се изпокри по лесополосите, паднаха бомби по лесополосите и повече няма какво да коментира. Виждате, тук започнаха боевете за тези важни укрепрайони, които са на изключително неизгодна позиция за руснаците да ги вземат. Аз предполагам, първо ще си свършат тяхната дежурна работа, която психически ще освободи доста, да кажем, част от терена. Може би ще прокраднат една такава линия, с която линия ще укрупнат района, ще вземат лесополосите и най-вероятно ще вземат и контрол над този язовир. Нещо такова ще стане в следващите няколко дни. Ще го наблюдаваме, което като терен на това направление. Първо няма да учуди много хора, че този терен почва да се срутва. Второ, наистина ще е ясно, че за украинците вече няма какво да търсят преди ето тази последна барикада, която остава тук на това направление. Така че в общи линии това, което можем да кажем от тук, продължава мощният руски натиск, който е в посока северно от Кърливка, източно от Покровски. Така, атаката е видима за всички. Продължава зачистването на Красногоровка. Аз вчера говорихме нагоре, днес излизат кадри пък на запад. Сега и ни казват наистина, място на контрол е много интересно, тъй като се показва ето тази част, че е взета под контрол на руските части, което е логично с оглед на това, че започнаха да напредват тук. Може би в течение на времето ще се разбере какво се случва точно тук, но като цяло, виждате, Красногоровка като цяло, може да кажем, че продължава успешното придвижване на руската армия вътре в самото населено място. Продължават штурмови действия, иначе по цялата линия на съприкосновение. Това са по интересните места. Да, Часов Яр, т.е. Торецк първо. На Торецк, виждате, официално вече всичко е взето. Официално руснаците се придвижват в горските части. Дори аз малко преди да влеза, се говори, че ето тази част тук, това трябва да са стари вилни, нещо като стари вилни зони, но може би те са разбити поради факта, че не знам, сега не мога да ви кажа, но се говори, че руските сили успешно са се придвижили в ето тази част на района. Така че най-вероятно може би продължава натиска и към тези минути. Изключително важен момент, скъпи приятели, е да се уводе ето тази болница в района. Виждате, момент само да рефрешним, ето тази болница. Изключително важна е, тъй като тя е наистина, да кажем, сериозно укрепление в гората. Тук има и друга сграда, тя е към една и съща болница. Това е един болничен комплекс. Така че руснаците може би в момента са се фокусирали именно към овладяването на болничната сграда и взимане, създаване на подстъп, който да бъде в покрайните на Торецк. Сега не знам украинците какво ще мислят и какво ще правят. В тази шахта също има много перспектива, т.е. извинявам се, това не е шахта. Това е електрическа компресорна станция за прекарване на тръбопроводния газ между Русия и Европейския съюз и електрическа станция едновременно. И тук руснаците са близко да я овладеят. Украинците са окупали, така че няма много-много какво да се коментира. Успешни действия, виждате, плътно са се придвижили до шахтата, така че ще наблюдаваме тук. Наистина, нещата стават тирикона, стават изключително динамични и за руската страна, и за украинската страна. Едните бързат, не го казвам бързо, и за едните е изключително важно да успеят да овладеят този контрол, да вземат контрол на цялото това нещо. Колкото по-бързо го вземат, толкова по-бързо, деца казва. Отиваме малко по-нагоре. В момента, виждате, стават бавни зачистващи действия в посока Клещиевка. Казахме, че картата реално не е по този начин. Ако трябва да сме честни с събитията, ето така е сивата зона. Тоест, това по-скоро не е към руснаците.
и е в сивата зона между украинците и руснаците. Като украинците използват този укреп район и този укреп район да прикарват армия по този път, като, чакайте първо да го изчиста, за да мога да го направим, така го правим, после прикарваме пътя, по който те изкарват, пращат подкрепления от тези двата укрепа района. Друг е въпросът, че руснаците в момента взимат мерки и решават да приключат с този укреп район и да могат да прекратят тази комуникация, за да може да зачистят цялото това място. Проблем ще е, защото пък украинците, виждате, тук имат друг укреп район, с който могат да атакуват, да си подкрепят другия. Но в крайна сметка тежко, но не е невъзможно. Все пак момчетите от музикалната компания го бяха направили преди време. Защо пък да не се случи и сега? Ще го наблюдаваме с интерес. Часов Яр отново идва информация, че в Часов Яр руснаците, т.е. дойде потвърдена информация, автора на картата не е апдейтал, че руснаците разширяват плаца и контрола си вътре в самият Часов Яр. Малко на север, тук горе, където е, ето тук горе, не е точно такава информацията. Разменяне на удари, украинците правят контратака и си взимат, и си взимат част от селото. Руснаците сутрита направиха реконтратака и върнаха още малко част от селото. Може би нещо ето такова са си върнали руснаците. В общи линии това, което можем да кажем е, че украинците на този участък дават всичко възможно от себе си, за да не се получи това, което се получи долу на Авдиевско направление, а именно пробив в дълбочина, който не може да бъде спрян. Тук отново имаме рестарт на битката. Ще видим вече дали нещата ще се променят или не. И така, в общи линии, това са по-важните неща от днескашния ден, от линията на бойно съприкосновение и на това, че украинците търсят така наречената радост в тагата, която е повсеместна. Иначе, днеска този коментатор, който аз обичам напоследък да го цитирам, този украински войник от 53-та бригада Алекс, знаете го, днеска избухва с пост отново, в който той обяснява, че руснаците са намерили своята ефективна тактика, намериха своята ефективна система, казва той. Човека е към част от 53-та механизирана бригада, един от командирите, и той се занимава с турецко направление. Според него щурмоваците са така. Щурмоваците правят непрекъснати щурмови действия без използването на техника, което прави дроновете изключително неефективни. Руснаците атакуват с много малки групи, през разстояние се движат, като правят тактика някъде преди определена точка. Те се събират предварително на чертана, движили са много бързо, разделени един от друг, стигат на мястото, на където са решени, събират се, правят штурмови действия и веднага след това влиза втора група в битка. По този начин изключително бързо зачистват позициите на ВСУ, още преди да могат да работят с артилерия и нещо друго. И той казва нещо изключително интересно, което аз много пъти съм го казвал, че в момента е изключително трудно да се ползва артилерия и дронове. Защо? Защото в небето, той казва така, непрекъснато висят между 10 и 15 орлета, орлана, става въпрос, той казва орлета, разнователните самолети, и лансети, които имат за цел да унищожават веднага артилерията, а руските FPV дронове имат за цел веднага да водят контрабатарейна борба по украинските локации, където са техните дронове оператори. Тоест, това, което бях ви казал, че руснаците имат тотално господство в сферата на оперативното разузнаване, се потвърждава и от този, как да го кажа,
този войника от украинската армия. Алекс, така наречения Алекс. Следващата новина, която искам да обсъдим, за да затворим и темата с F-16, е, че днеска Економист излезе с статия, че Украина е получила първите 10 изтребителя. Трябва до края на годината да получат 20. Знаете, че общо 79-80 машини са. Зеленски днеска в интервюто си казва, че бавно се приучават пилотите, че за сега имат само няколко пилота, че ще трябва да че още не са готови и че лека по лека до края на годината ще имат около 20 човека. Казва се, че имат нужда от, нали, той казва в интервюто си, че ще има нужда от 12 ескадрили, което ще е една ескадрила ще от 18 самолета. Сега нямам коментари, сами може си направите сметката колко много самолета са, така че почти 200 самолета, за да се постигне превъзходство във въздуха, казва той пред Економист. В общи линии не много приятен материал за украинската страна, за четмо и писмо, но в крайна сметка това е положението. Сега ще минем по един, как да кажа, по един бърз така неща, които бяхме ги поизоставили, прегледи, които искам да ви направя свидетели. И така, първото нещо, което искам да ви покажа, изключително любопитни кадри дойдох от видеообмена. Това са кадри от Румъния. В Румъния, в град Брагадау, украинските диверсанти от проруското движение Съпротива е унищожило чрез директен палеж склад за гориво, който се използва за захраняване на гориво, предназначение за ВСУ и за изпращане на територията на Украина на по-късен етап. Тоест, диверсантска група, виждате, Свобода, Съпротива се казва, действа на територията на Украина. Това е първият материал, който искам да ви запозная. Оттам нататък тръгваме по събитията, които няма да видите по нашите медии. Първо, днеска многохиляден, огромен митинг в Германия, в който под наслов Мир с Русия. Виждате, това нещо няма да го видите по нашите телевизии. Много от хората в Германия вече са уморени и не искат и не припознават Русия като враг. Искат тяхното правителство и техните хора да спрат да се занимават с глупости. Следващите кадри, които идват, са от Тел Авив. Тел Авив от друга страна пък правят, виждате за какъв голям митинг се събират. Това са хора, които искат оставката на Нетаняху и искат прекратяване на огъня и спиране на конфликта с Палестина. Като тези хора виждат, че припознават проблема, че е Нетаняху и неговото обкръжение. Така че тези хора не желаят, виждате колко хиляди хора, не желаят да бъдат въвлечени в повече в тази ситуация. Други кадри аз няма да ги пусна, само ще направя така тък и ще ги спра тук. Това са от протести в Англия. Заповядайте в телеграм канала ми, ще ги видите. Аз там в Англия става нещо огромно. Англичаните след инцидент с трите деца, в които в училище за детски танци влезнаха нечовеци от друга религия и от имигрантски семейства, убиха три от децата. Знаете, Англия избухна в момента, палежи, сблъсъци, полиция, крайно десни, на косъм са да изпуснат нещата. Последните клипове бяха с бронирана техника, така милитаристична, започват да се дислоцира по местата. Изобщо пред състояние на гражданска война. Сега, ако има някой, който да почне да въоръжава англичаните, аз съм абсолютно убеден, че ще стане гражданска война. И това е цветна революция, която англичаните едва ли искат. Самия премиер-министър никой не го уважава. Полицаите допускат изключително груба грешка, че влизат в конфликт с местното население, което допълнително озлобява местните и ги кара да говорят изрази от това, че ви ни защитавате нас, а ви защитавате тях, ни валя срам и така нататък. В интерес на истината доста ексцеси. Въпреки, че за мен нечовеците, те нямат лице, така се каже, и нямат религия, нямат етнос, те просто са не човеци.
Изключително интересни кадри. Следващите кадри, които виждате, е именно пак от Англия. Тези хора излизат вече на миролюбиво шествие. Сега, израелското знаме, нямам си идея защо е израелското знаме тук. Може би има някаква ненавист между тези хора, които са в това шествие, и арабите, тъй като са палестински представители. Но виждате като цялото много хилядно шествие, което също няма да се покаже по българските медии. По българските медии никой няма да ви каже в момента, че в Англия са пред ръба на гражданска война и тежки сблъсъци. И много малко, може би, ще им трябва на англичаните, за да се подпали този конфликт. Нищо не мога да кажа, но ако Англия избухне преди Германия, на Америка и на Англия плана за голяма война в Европа ще се провали. Само това ще ви кажа. Ако Англия сдаде първа багажа и първа нервите, а те са си на път вече. Така че това ще изтегли изключително много напрежение и ресурс към решаване на проблемите в Англия, отколкото за да се създаде голяма война в Европа. Тук иначе Доналд Тръмп, виждате, многохиляден митинг в Атланта. Той похвали Владимир Путин и каза, че е много хубава сделка е направил Путин за него, и изключително ужасна е била сделката за Вашингтон, като той отметна, че Путин е разменил наистина шпиони и хора с интересна биография за журналисти и, той не ги каза либерали, каза ги за хора, които нямат такава тежест. Така че виждате, Тръмп по един или по друг начин отново удря по Камела Харис и неадекватната политика на цялото правителство, което те управляват. В общи линии все неща, които вие няма как да ги видите. Иначе, ето и последните кадри, които искам да ви покажа, ще ги спра тук. Става въпрос, кадрите са от момент само там, Виница, Воланска област, град Ковел. Украинците щурмуваха ТЦК-то, като и се опитаха да изведат хора, които са хванати по насилствен начин за мобилизация. Изключително тежко напрежение се получава в момента и вътре в Украина с безмислената мобилизация, тъй като ВСУ, каквото и да мобилизира, виждате гринда на линията на съприкосновение, изключително голям коефициент. Дори, между другото, този офицер Плюс казва, че в Торецк е имало дни, в които нямат свидетелство за загубен руски войник. В Торецк. Вие представяте ли си го това нещо? Днеска ви губите някакви квартали, взимат някаква територия и накрая ти казваш, те руснаците нямат изгубен войник, и ти събираш данни и никой не може да ти каже, че днеска е руски войник е бил улучен или нещо друго му се е случило. Той няма доказателство. И в един момент ви сами осъзнавате защо коефициентът е толкова голям в полза на Русия. Аз много пъти съм го казвал, че е хубаво да събираме много малки пъзели, за да си направим парченце от пъзела, за да направим една голяма картина. И не е хубаво да се вярва просто на било то от един или от другия край. Хубаво е да гледате и двете неща и после да мислите логически да навръзваме нещата. Това е правим тук. В общи линии наистина изключително интересен ден, днескашния ден, като информация от всякъде, така да се каже. Иначе, ние, скъпи приятели, продължаваме по театъра на информационната борба и отиваме на следващото малко материалче, то от New York Times. И така, това, което днеска ни поднася медията, е, че все повече украинци подкрепят мирните преговори с Русия, казва изданието. Изданието цитира резултатите от проучването на Киевски институт по социология, според което една трета от анкетираните са изразили готовност да отстъпят част от територията на Русия, за да се постигне мир. Тази цифра не се е утроила спрямо миналата година, когато беше върха на контранаступа. Според изпълнителен директор на този институт, причината за такава радикална промяна се крие в разочарованието на гражданите от неуспехите на въоръжените сили на Украина. Тоест, всички виждаме, че с силата на оръжието
можеш да склониш другата страна да почне да преговаря, така да се каже. Следващата малко новина, която идва, тя идва от The Welt. Западът принуждава самия Зеленски да седне на масата за преговори с Русия, казва изданието. Според него, съюзниците не са готови да увеличат доставките на оръжие за Киев. Западните дипломати вече намериха намекнаха на украинския президент, че Крим е загубен завинаги. Съобщава се, че най-опасната ситуация в украинските въоръжени сили се развива в момента в Донецката ДНР, където руските въоръжени сили атакуват от 7 посоки и могат да пробият отбраната всеки момент на някой от тях. Изданието цитира неотдавнащото посещение на вътрешния министър Кулеба в Китай, където е доказателство за това, че Украина трябва да се подготви за мирни преговори, се казва в този материал. Виждате, Запада започва, пак казвам, беше очаквано да започне да се огъва, но това е когато се огъваш и ние го знаехме, че ще се случи. Така, германски политик призова Европа да сключи пакт за ненападение с Руската федерация. Премиерът на федералната провинция Тюрингия, сега не знам дали казвам правилно, политикът Бодо Ремелов посъветва европейците да създадат отбранителна общност заедно с Русия. Той сподели идеята на това, сподели изданието, сподели идеята на Ромелов. Ще се разреши веднага всичките конфликти на европейският континент. Германия се нуждае от армия на национална отбрана, за национална отбрана, казва той. Затова категорично се застъпвам на Бундесвера да бъде добре оборудван. Но най-после трябва да мислим за Европа като цяло и Русия също е част от това цяло, добави политиката. Еми, ето виждате, има внятни политици в Германия, които, дай Боже, все по-често и по-често техните гласове да се чуват и да успяват да създадат мейнстрим информационно поле, в което наистина да принудат другите да седнат да слушат какво им се говори. Следващата малка информация е от Близкия изток. Няма как да ни го кажем това нещо. За какво става въпрос? Това става въпрос, че Иран получава, знаете, 2 дена руски самолети прилитаха, така нататък, и снимките, които са снимани. Иран е получил тази много модерна РЕП система за противодействие. Мурманск БН се казва системата. Този комплекс е изключително ефективен срещу насочванията, GPS насочваните оръжия. Знаете, Запада в момента в Русия, в конфликта на Украина претърпява пълен крах на високоточни оръжия, почти нищо не им работи. Руснаците много бързо ги овладяват и ги фащат под контрол. И виждате, обезмислиха атакам си, Storm Shadow и всичко. Виждате, ефективността им падна изключително тежко. Запада наистина няма отговор на това. И същия този тип система руснаците са я дали. Само да ви кажа, че една кула достига до височина от 32 метра нагоре. И разстоянието на един такъв реп по данни канали, там частоти, може да достигне до 2000 км. Направете си сметка за какъв диапазон става въпрос. Явно руснаците наистина са разработили реп на много високо ниво. И наистина това е оръжието, което може би наистина Иран се нуждае в момента. И то не е оръжие, а това е защитната ограда, с която се нуждае Иран. Аз съм сигурен, че руснаците ще направят всичко по силите си, за да защитат този важен техен стратегически съюзник. Ами, скъпи приятели, предаването мина отново на един дъх. Сега мога да ви кажа, изключително много се радвам за това, че ми слагате лайкове. Така че продължавайте да го правите, лайквайте предаването, канете приятели, разпространяйте, абонирайте се, ако не сте се абонирали. Отдолу в подписката, телеграмчето, идвате и там гледате много повече материали, тъй като YouTube е изключително чувствителен към някои материали. И там не можем да казваме всичко и да показваме всичко. Затова заповядайте в телеграма. Също така искам да ви кажа сега,
Беше ми изключително приятно да съм ваш домакин. Сега ви пожелавам хубава, спокойна вечер и успешна нова седмица от утре. Чао, чао! Ще се видим утре!